Момичета, какво стана с опашките ни? Уникални са! Не личам на риба, но е мега яко! А защо не е риба? Благодаря. Брадра. Хора, ето е там. Нова година! One eternity later. А ти какво правиш тук, бе? Ало? Намасте. Дай да превърнем 5. Ще видим. А сега да тръгваме. Лили, Да? обичам те. Ти си най-важното нещо в живота ми. Това е твое. Намерил си го! Кринч, боли.